кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. По-високата цена на питейната вода за жителите на Петричка община ще бъде факт от следващия месец, обявиха официално от ръководството на ВИК. Управителят на дружеството пресметна, че при масовия потребител разликата в месечната сметка ще бъде от около 1 лев за гравитачната вода до 2 лева за помпажната. Увеличението не е фрапиращо, но наложително, за да оцелее ВИК дружеството в Петрич, категоричен е Ивайло Христов. Идва такъв момент, че, както виждате, гравитачната вода до края на месеца ще приключи, оттам нататък тръгват високите сметки за ток. Поради тази причина от следващия месец ще вкараме новите цени за ВИК, които, как в предишни ваши репортажи обяснихме, не са големи. Увеличението е с около 23 стотинки, така че не е нищо фарпиращо. Тук става въпрос, нали, за оцеляване, не го правим с някаква комерциална цел. Така че дори може да дадем някаква, нали, статистика, да речеме 2020 година електроенергията е била 570 хиляди, миналата година беше 700 хиляди лева, тази година очаквам да бъде 1 000 000. Така че, нали, това е жизнено необходимо, казваме, нали, това са стотинки, нали, в сметките на хората, но това е жизнено необходимо за нас, за да може, нали, ВИК да оцелява. Защото ние наистина оцеляваме през тези, не ми се връща преди 5 години, как заварихме това дружество, нали, с запорирани сметки и спряно електричество, не ми се връща към този момент. Поради тази причина това увеличение е необходимо и, пак казвам, то е минимално. Ако вземем, не искам да се бъркам в работата, нали, на колеги в сектора, но увеличението при много колеги от порядъка на лев, лев и 80 и така нататък. Радвам се, че през годините общинска администрация, общински съвети, в частност, нали, дружеството, успя да задържи тези цени, защото тези цени не са покачвани от 14 години. Преди 14 години минималната работна заплата е била 180 лева, сега е 710. Тока се е корчил с 500%, горивата виждате, че станаха от 2 на 3 лева, материалите, с които, нали, отстраняваме аварии, също са скачили с около 50, дори някои, които, нали, с други са с 100%. Така че ще продължиме, нали, да работим и да се развиваме заедно с община Петрич, защото нашето съществуване без община Петрич, нали, т.е. ние нямаме, как да кажа, дори с това леко увеличение на цената няма да имаме възможност да инвестираме. И се радвам, че през тези години, заедно с, нали, с общината, кмета и общински съвет, успяхме да смениме километри водопровод. Така че, пак казвам, тук става въпрос, нали, за оцеляване, а не комерциална цел. Как ще обосновете това решение от следващия месец, нова цена на водата, в изпълнение на какво? То е решение на КЕВР, одобрен бизнес план преди години, то е решение БП43 се води. Има ги, цените са заложени, дори от предишния управител са заложени тези цени, така че те са одобрени, има ги. Въпросът е, че настана такъв момент, че просто вече няма на къде и решихме, нали, да ги въведеме. Пак казвам, те не са, кой знае, дори за гравитачната, те са около 12 стотинки увеличението на гравитачната вода, т.е. подгоре всички, които са на гравитачна вода, е 12 стотинки увеличението на водата, а при нас ще бъде 23 стотинки. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.